Yaşamadım ki, aşk gelmişti tanımadım ki, yandım ama anlamadım ki, ruhum aşkta yaralandı, içimdeki bu duyguyu sen var ettin. Keder ettin beni, gecelerimden uykuyu sen tükettin, beter ettin beni. Ne çok sevdim anlatamam, gecem sensiz zor yatamam, belki sana anlatamam ama sana. Belki sana anlatamam ama sana aşığım, aşık. Yaşamadım ki, aşk gelmişti tanımadım ki, yandım ama anlamadım ki, ruhum aşkta yaralandı, içimdeki bu duyguyu sen var ettin, keder ettin beni. Gecelerimden uykuyu sen tükettin, beter ettin beni. Ne çok sevdim anlatamam, gecem sensiz zor yatamam, belki sana anlatamam ama sana. Belki sana anlatamam ama sana aşığım, aşık. Ne çok sevdim anlatamam, gecem sensiz zor yatamam, belki sana anlatamam ama sana. Thank you.
gözlerime sen baksan, benimle yaşlansan, bir ömür benim olsan, hep yanımda uyansan, gözlerime sen baksan, benimle yaşlansan. İlk görüşte aşık olma, sen demek, sen demek, yarim sen demek, ömrüm sen demek. Geldi çattı bak o güzel günümüz, hayal diyorduk oluyor düğünümüz, birleşti sonunda ellerimiz. Geldi çattı bak o güzel günümüz, hayal diyorduk oluyor düğünümüz, birleşti sonunda kalplerimiz. Gözlerime sen baksan, benimle yaşlansan, bir ömür benim olsan, hep yanımda uyansan, gözlerime sen baksan, benimle yaşlansan. İlk görüşte aşık olma, sen demek, sen demek, yarim sen demek, ömrüm sen demek. Geldi çattı bak o güzel günümüz, hayal diyorduk oluyor düğünümüz, birleşti sonunda ellerimiz. Geldi çattı bak o güzel günümüz, hayal diyorduk oluyor düğünümüz, birleşti sonunda kalplerimiz. Geldi çattı bak o güzel günümüz, hayal diyorduk oluyor düğünümüz, birleşti sonunda ellerimiz. Geldi çattı bak o güzel günümüz, hayal diyorduk oluyor düğünümüz, birleşti sonunda kalplerimiz.
Leski Borisi Parti, Leski Baka Sezorani, Yaşa Yaşa Meromake, Meşuşe Çayake, Leski Borisi Parti, Leski Baka Sezorani, Yaşa Yaşa Meromake, Meşuşe Çayake. Haydi Gülmage, Buçuk Armage, Haydi Gülmage. Haydi Gülmage, Buçuk Armage, Haydi Gülmage. Oyna oyna be, yaşa yaşa be, oyna oyna be. Oyna oyna be, yaşa yaşa be, oyna oyna be. Barobia, barobia fakiram, neçabeya, meşuşeya jeniram. Alo dibe romanem, deşenira famare çabe. Barobia, barobia fakiram, neçabeya, meşuşeya jeniram. Alo dibe romanem, deşenira famare çabe. Kaski Borisi Parti, Leski Baka Sezorani, Yaşa Yaşa Meromake, Meşuşe Çayake. Kaski Borisi Parti, Leski Baka Sezorani, Yaşa Yaşa Meromake, Meşuşe Çayake. Haydi Gülmage, Buçuk Armage, Haydi Gülmage. Haydi Gülmage, Buçuk Armage, Haydi Gülmage. Oyna oyna be, yaşa yaşa be, oyna oyna be. Oyna oyna be, yaşa yaşa be, oyna oyna be. Haydi Gülmage, Haydi Gülmage, Buçuk Armage, Haydi Gülmage. Oyna oyna be, yaşa yaşa be, oyna oyna be. Oyna oyna be, yaşa yaşa be, oyna oyna be.
çavo koparro mercano mi suji bari koparro fustani kaski siye bari amari çor bari e çor çor badu telaca çor bari e çor çor dovaste saço yek birono de hanma gede opare love çor bange yek birono de hanma gede Thank you.
Παρό μία, παρό μία αυτά κεραφ. Με τσαβεία, με σουζία σενιράμ. Αλλοδίμε, αλλοδίμε ρομανέν. Με σενιρά φαμά ρε τσαβε. Παρό μία, παρό μία αυτά κεραφ. Με τσαβεία, με σουζία σενιράμ. Αλλοδίμε, αλλοδίμε ρομανέν. Με σενιρά φαμά ρε τσαβε. Κασκιμονί σι παρδί, λεσκι μακά σι ζωράνι. Ιασά, ιασά, με ρομά και με σούζε τσάνια και. Κασκιμονί σι παρδί, λεσκι μακά σι ζωράνι. Ιασά, ιασά, με ρομά και με σούζε τσάνια και. Haydi Kilmange, bu çok armange. Haydi Kilmange. Haydi Kilmange, bu çok armange. Haydi Kilmange. Oyna oyna be, yaşa yaşa be. Oyna oyna be. Oyna oyna be, yaşa yaşa be. Oyna oyna be. Κασκι μπορεί σι παρδί, λεσκι μπακά σι ζωράνι. Ιασά, ιασά, με ρομά και με σούζε τσάνια και. Κασκι μπορεί σι παρδί, λεσκι μπακά σι ζωράνι. Ιασά, ιασά, με ρομά και με σούζε τσάνια και. Haydi Kilmange, bu çok armange. Haydi Kilmange. Haydi Kilmange, bu çok armange. Haydi Kilmange. Oyna oyna be, yaşa yaşa be. Oyna oyna be. Oyna oyna be, yaşa yaşa be. Oyna oyna be. Baro bia, baro bia fakiram. Me çavia, me şuşia jeniram. Alo dibe romanen. De jenira famare çavi. Baro bia, baro bia fakiram. Me çavia, me şuşia jeniram. Alo dibe romanen. De jenira famare çavi. Kaski boni si parti, leski baka si zorani. Yaşa yaşa, me roma ke, me şuşe çaya ke. Kaski boni si parti, leski baka si zorani. Yaşa yaşa, me roma ke, me şuşe çaya ke. Haydi Kilmange, bu çok armange. Haydi Kilmange. Haydi Kilmange, bu çok armange. Haydi Kilmange. Oyna oyna be, yaşa yaşa be. Oyna oyna be. Oyna oyna be, yaşa yaşa be. Oyna oyna be. Haydi Kilmange, haydi Kilmange, bu çok armange. Haydi Kilmange, oyna
oyna be, yaşa yaşa be, oyna oyna be. Oyna oyna be, yaşa yaşa be, oyna oyna be. Spacco Bori, besa sasa na mangela pe. Açukasi. Ama mi dai mi romni, sarenge primeri. Sa sveta Bori, sa rianta pami, sa ma mi dai mi romni. Tu me llevaro primeri, sa sveta Bori, sa rianta pami, sa ma mi dai mi romni. Tu me llevaro primeri. Душа дава лески. Дико
Sar bebeki te arake otu Jelezno rumi te ove otu Milone rika kere otu Te ceni ne otu Te shune otu Sar bebeki te arake otu Kabasur na Tane tane duymuyale
šindo i kere, grojne na plajne mange, ođande, ođande, lengoro suno, ola angla pejove, mante perave, kusuno dike, ama mande galenane, žive na vašu karmange. Ama mande galenane, jive na vašu karmange. Glumine na filmi kerena, sako bože mande mangena, save i tane, tane, dujmu jale. Ako Bože, ola sa džanena, save i tane, tane, dujmu jale. Yeah.
se, ište krstjat mladite, prvo to dete na te. Hajde svate, dokaži se, i za svadeta na tanstva mi se. Ženjat se, deca tavi, neka se na veselba da imarni. Ižgi samo, koliko si priličat, ižgi samo, koliko se običat. Kad se gledat, pa počite pravo, da ti se priženi pat na pravo. Eto va je svadba, svadba te tu radva. Hajde svičko živo, da izbjeka me gorčivo. Eto va je svadba, svadba te tu radva. Hajde svičko živo, da izbjeka me gorčivo.
wanna do. Kill mangi tu. We'll be right back.
да се пукат всичките тропси. Ставам ми душата, ще ти правя. От тебе взимам всичко и не жана. Чукур, чукур, ели ми с Рико. Рико, баба ма, чукур. От януари до декември.
защото с теб и само с теб съм най-щастливия човек на този свят. Искам те до мен.
ništa da ništa tvoja da ljubav. I za nema oblika svakarja specijalno. Samo kuj se čemu su sve jedna.
Gaccio, ti canta il candan? Ti ronca che canta il candan? Right.
Yes, I'm
cavalli. Yes.
Thank you.
Yeah.
We are
звукове. По-силно може ли да пляскате? И нека ние официално да приветстваме младото семейство и тяхните кумове с добре дошли на тяхната страхотна сватба. А пък на всички останали гости може да пожелаеме приятно изкарване и заповядайте отново на вашите места, гостите. Скъпи младоженци, уважаеми кумове, както всички знаем по стар български обичай, свекървата ще трябва да захрани младото семейство с хляб и с мед. С хляб, за да е вечна любовта на младоженците, така както е вечен хляба, и с мед, за да е сладка любовта на младото семейство, толкова колкото е сладък меда. Хайде асистентките да дойдат тук при свекървата, да видим тя на кой ще даде първата хапка от тази хубава пита, която нашата кума е обмесила през нощта. Означава, че я приема като своя родна дъщеря. Браво, браво, Данче, страхотна си. Уникална си, браво. Хайде сега да захраниме и младоженеца, да не остане и той гладен. И сега, разбира се, остане да захрани сватбарката, нашите страхотни кумове. Ето мески, оле, пари хапка. Браво, куме. Продължаваме за захранването, сега разбира се, ще захраним и нашата страхотна кума. Да благодарим на майката, аплодисменти за нея, тя се справи без дящо. Заповядай сега тук при нас, майчици. Сега дойде време нашият кум да отвори сватбеното шампанско. Хайде асистентите, тук ли са? Дайте прекрасното шампанско и чашките на младоженците и на кумовете. Страхотно си, Данче, къртиш. Куме, на тебе се пада честа да отвориш шампанското на младото семейство. А това колко бързо ще го отвориш, ще разбереме какъв кавалер си и на колко вечери ти си завел твоята любима. Ние ще те аплодираме, докато ти го отваряш. Аз се надявам да се справиш бързо и лесно. Нали така? Можеш, нали? Отварям си друг път такива бутилки. За тебе не са проблем, аз не знам, бе, батен се. Ти си номер уан. Джими, обръщаш се. Малко се притеснявам, дами и господа, да бъда водещ от тази вечер, защото тук е един от най-добрите водещи за мене в цяла България. Джими Беге, батен се, най-добрия. Куме, готов ли си? Може ли гостите да аплодираме кума? Може ли да аплодираме кума, докато той отваря тази красива бутилка с шампанско? Давай, куме, ние сме с тебе, не се притеснявай, само внимавай оркестър. Стига, стига, стига! Голям си, куме! Куме, по-малко, по-малко, куме, да не напиеме жените. По-малко. Глътка вице, точно така. Сега кумовете и младоженците да си вземат чашките. Всеки да си вземе чашката, а пък някой да вземе бутилката от кума. Така, младоженци и кумове, вдигнете високо своите чашки. Кажете на здраве на всички ваши гости. Кажете си на здраве помежду си. Точно така. А сега, младоженци, вие кръстосвайте ръце и пийте до дърво. Традицията повелява, който пръв изпей своята чашка, той ще командва в къщата. Давайте да видим кой е пръв! Аплодисменте, защото първа беше булката. Това, което видях аз, едно на нула до сега за булката. Остане така, така сега за една хубава снимка. Браво на операторите!
На здраве сега и на кумовете и те да се изпият шампанското. Додено, куме, додено! Точно така. Браво на кумовете. Аплодисменти за младоженците и за кумовете. Сега имаме един въпрос към нашия кум. Искам той да ми каже какво е шампанското, защото той отпие това шампанско, а ние не знаеме, куме, какво е шампанското. Бога горчиво! Точно така. Шампанското е вино пенливо, но и вино горчиво. Затова сега очакваме младоженците да го подсладят с една хубава, дълга целувка. Хайде, горчиво на младоженците! Горчиво! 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 Данчето нещо не е доволна, затова сега, Данче, имаме ли горчиво или нямаме? Имаме ли горчиво или нямаме? Видя ли нещо ти? Не си видяла. Горчиво! Горчиво! Браво, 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 бе, младоженци! Ето това е горчиво. Обаче, сега аз искам кумовете да покажат как трябва да правят младите горчиво. Сега горчиво и на кумовете! Айде, кумове, вие сте! Горчиво! Така се прави горчиво! Така, браво, куме! Имаш от пеницата 6! Ти сте рода, бе! Видя ли сега, ти знаеш, че мъжът е такъв любовчин? Не знаеш? Честно, имаш ли деца? Е, значи знаеш, ти ме излага. Добре! Сега сме по младоженци, дойде време да разчупиме вашата пита. За целта ще трябва да се обърнете с гръб един към друг. Чакай, Данче. Младоженците, обърнете се с гръб един към друг. И на двамата искам да видя ръцете горе. Сега. Може ли да помолиме, примерно, таткото? Той е по-висок, а? Или... Добре, айде, майката, както решите. Майката дава питата по средата, вие държите и чакате. Аз започвам да броя и когато чуете числото 3, всеки дърпа своята част към него. Готови ли сте? 1, 2, 3! Аплодирайте младоженеца, защото на него се падна по-голямото парче от питата. Резултатът до сега е 1-1. Ще видим накрая. Защото имаме още изненади с младоженците и още хубави и палави игри, така ще видим кой ще победи. Майката току-що защити булката и казва, че младоженеца е по-висок, затова му се падна по-голямото парче. Но ти само може да се радваш, че майката толкова много обича жена ти. Да, ти не си виновен, че ти пораснал толкова. Точно така. Сега... Ще помолиме всички да си седнат по местата. Всички, всички, без изключение, да си седнете по местата. Всички дечица при родителите. Всички дечица при родителите. Защото настъпи един много готин момент. Сега младоженците ще танцуват един хубав сватбен танц. Значи искаме на дансите да останат само младоженците. Ние от Риковет ще направим една хубава любовна песничка, най-любовната, най-обичащата. И кумовете може да се включат някъде около втория куплет по нареждане на данчето. Тя днес ви командва, какво да каже певицата, и вие трябва да изпълнявате. Айде, момчета, най-хубавата любовна балада в изпълнение на Доан или на Аманди, изберете си кой. Много специален поздрав за най-красивото, за най-любящото младо семейство. Поздрав от тяхните кумове, от тяхните родители и от абсолютно всички гости, които сте тук тази вечер. Искаме да аплодисменти за тези младоженци, може ли гостите? Може ли по-силно да пляскате гостите? Аплодисментите са напълно безплатни, така че не се претеснявайте. Знаеш ли кога за първи път аз разбрах, че ти не си като другите жени? Помниш ли какво ми доведи от деня на любовта?
който нямахме пари. В този ден аз за първи път се разплакал в окно. В този ден аз назвах едно, искам те за цял живот. На ръката нося и до днес такия ценен автобес, който ти имаха са тази. Най-стърсни ми някобален жест, който някога жена на живота ни за мен е правила. Съдам ти постоя на деня на любовта. Искам да ти подаря света, пропочите ти цена, любовта не е това. Този ден аз се първи път се разплака тъпно. В този ден аз се разплак едно, искам те за цял живот. На ръката нося и добес, такия се не ме повес, който ти ми мърна за да не пази. Най-съсливия глупавен жест, който някога жена Si no la dice para mí. Thank you.
тази хубава точка започваме. 3, 2, 1, вие сте стари. И там, където вие си изберете, ще разрежете точно едно парченце. И да го поставим на шинката пред нея. След което ще трябва булката да захрани младоженеца, а пък младоженеца да захрани булката. Браво, тя се прави супер! Опа, едно на нула за нея. И сега нека да видим колко жените как ще се справи. По-малко, казах, предупрещавам. По-малко. Много малко, само за не. Не, не. Не, това е грубо. Добре, сега. Стоп, младоженци. Чакайте сега. Искаме сега да видим ръцете на двамата отзад. Ръцете отзад. Чакай. Може ли да оставиш салфетката? Изчакайте малко с тези салфетки. Изчакайте. Не съм свършила още. Отвънка ви предупредих, какво ви кажа, аз това ще направя. Сега ръцете и на двамата отзад. Кой каквото и само да го извършим, а не с сърце. А ние ще ви аплодираме. Аплодисменти! Пръв е младоженеца. Булката има още по брадичката и по бузата. Браво, браво! И сега... Браво, браво, Сани! Сега обаче Стоянка да видим как ще се справи. Защото и тя много смело го изцапа, да видим сега колко смело ще го извърши. Аплодисменти за Стоянка. Аплодирайте Булгара. Страхотни сме младоженци. Сега вече имате право да дадете салфетки, кърпи и всички. Неща, които могат да извършат. Скъпи младоженци, отидете на вашите клубове, отидете на вашите родители. И ние на последно място отидете на Рико Мейт. И отидете на всички гости, пожелавам толкова вкусна и сладка тази торта. Такива сладки милове да имате във вашия съвместен живот. Да бъдете живи и здрави, да бъдете много благословени, да имате много късмет. И както казах в началото, 5 деца ви пожелавам. 5. 5 мъжки, каза Бутада, да има да гледат бабите. Сега, красивите асистентки може да пренесе торта. Окей. А ние ще знаем какво да правим, сега като ви каже татчето нареждане. Казваме на здраве на всички гости и само след тази балада ще има малко изненада за младоженците. Но преди това молим всички гости да се седат по местата, защото се сервира вечерята. Εγώ
така ще помогнеш на Булгана да събуеме, че тя е по-трудна, а пък младженца може да го направи сам. Тук имаме едни въпроси, които ние тримата ще ви зададеме, а пък вие ще дадете верните отговори, като вдигате или мъжката обувка, или дамската. Разбрахте, нали? Да, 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 е. Е, да. Значи. Обичаме. Значи при булката трябва да има една обувка от младоженеца, а пък при младоженеца трябва да има една обувка от булката. Точно така. Да, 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 и да. Не само едно, и двете треби. Дигай бобовките! Аз се срещам, че ще стане много интересно. Много яко ще е, да. Бобовта малко да помогне своята приятелка. Оркестра да се бои и да се бои. Браво на най-добрата асистентка. Сега, първи въпрос. Ще го зададе. Младоженци, когато чуете въпроса, ако отговор е булката, се вдига бялата обувка. Ако отговор е младоженеца, вдигате черната. Разбрахте регламента, нали? Окей. Готови ли сте? Чакаме още едно филм. Разбрали? За ли не е трудно? Питаме те нещо, ти отговаряш, когато верният отговор е, че е булката, този човек ти дигаш нейната обувка. Ако ти си отговор, дигаш твоята. Окей, айде. И така, въпрос номер е този. Кой ще командва вкъщи? Може ли да ги аплодирате? Първи верен отговор. И двамата вдигнаха. Правилно, и двамата вдигнаха мъжката обувка, значи знаем вече кой ще командва във вашата къща. Сали ще командва. Точно така. Продължаваме напред с въпрос номер 2. Кой пръв целуна друг ли? Ама аз така нищо не разбирам, Саша. Ами значи ти зададе въпрос, кой пръв целуна другия? Така. Обаче всеки тук се оправдава с другия. Може ли да ги аплодирате? Имате първи грешен отговор, това означава, че или двамата заедно го направите, или пък ви е срам да се признаете. Едно обете, нали? Добре, продължаваме нататък. И да, продължаваме с въпрос номер 3. Кой спи повече? Аплодисменти за двамата. Окей, аплодисменти! Аз лично разбирам, Саша, не искам да бъдам този регламент. Кой е верен и кой е грешен отговор? И кой лъже и кой казва истина? Това означава, искаме да разбереме колко се познават, защото стигнаха до тук да имат сватба. Трябва да знаем колко много се познават. Тези млади хора ще създадат семейство, ще имат деца. Трябва да бъдат най-добрите родители. Така, продължаваме нататък. Продължаваме нататък със следващия въпрос. Отправен към младоженците. Браво, Ванда. Кой яде повече? Ти, верно е, виж. Аплодисменти, аплодисменти! Младоженци, вие се познавате доста добре, бе, страхотни сте. Значи, Саша, аз така не мога. Искам един силен аплодис. Гостите са младоженците! Младоженци, младоженци! Е, това е. А сега имам един по-интересен въпрос. Кой е по-умен от двамата? Е, виждаш и кой се случва. Това означава, че всеки се има за по-умен. Еми, това е нормално. Да попитам ли още един път? Айде пак, добре. Някой от двамата колебае ли? Кой е по-умен от двамата? Младоженци, младоженци. Е, виж какво става. Значи аз пожелавам и двамата да сте цял живот много умни, да постигнете всичко това в живота, за което ще мечтаете. Трети живи и здрави, продължаваме с следващия въпрос. Сега следва един много интересен, много хубав въпрос. Кой от двамата първи каза обичам те? И двамата, аплодисменти, дами и господа, аплодисменти за младоженците. Е, това е стискано. По-силно само толкова не можете. Спите ли, бе? Айде, Саше, ти си. Задавай ти. И сега следващ въпрос. Кой е по-мързелив от двамата? Еле! Браво, бе, младоженци. Майката току-що ме подсказва, че и двамата. Айде, аплодирайте ги, аплодирайте ги. Те са още малки, да, че не се сърди, ще пораше. Младоженеца вдига само обувката на булка. Следващ въпрос. Кой ще готви от вас двамата?
И тук искам силни аплодисменти, защото младожене се и той се загърбвам с това. Младожене са ще готви. Окей, той може ли? Браво, браво, Сари. Еми, значи ти ще готвиш, тя ще папа, братле, това е. Как се я научиш? Я да се научи. И последен въпрос. Искаме да разбереме кой харчи повече парички от двамата. Аз и така си и мисля. Аплодирайте ги, аплодирайте ги, дами и господа. И двамата харчат по-равно. Да сте живи, здрави, да изкарате много, много, много пари и много да харчите и вие, вашите деца и вашите родители да помагат. Това беше една малка кратка игра, която изглежда. Аплодисменти, аплодисменти, кайте всички нези приятели да дойдат тук за подкрепа. Когато си готов за почти, братле, почти се отворим, колега само. Аплодисменти! Много бързо се справи, страхотен е, много е добър. Сега обръщаш се обратно към твоите приятели. Да, аз започвам да броя. И когато чуеш три или когато решиш, може да хвърлиш жартиера смело назад, но не поглеждай назад. Или ще разберем кой ще е следващият младоженец по традиция. Готов ли си, Сали? Хайде! Едно! Две! Това е цигански живот, майка. Ние се жениме малки матънци. Какво да ти кажа, ни мога да чакаме. И нямаме търпение. Това е брата на булката. Аплодисменти. Който е футболист във Франция. Лео Меси му е любимец. Ние ти пожелаваме да станеш като него. Ама много не те съветвам чак толкова рано да се жениш. Но ти казвам честито. Ти спечели. Окей, окей. Значи булката се отказва това да бъде следващия младоженец брат и понеже е доста малък, а пък той има една блестяща кариера пред себе си. Така че ще помолим малките деца да не са при батковците, само батковците да останат. Приятелите на Сали, те са по-големи. И повтаряме още един път. Едно! Две! 2,5! 2,99! 3! Е, сега вече честито на някой от батковците. Браво! Окей, това беше за момчетата. Момчета, ви сте страхотни. Сега ще помоля всички момичета да дойдат на дансинга. Не омъжени, защото булката ще хвърля букета. Да видим коя ще е следващата булка. Хайде, момичета, заповядайте на дансинга. Миша, и ти мога да дойдеш. Хайде вече, пускам и вас да ви гледам заедно. Искам сълба. Значи, умоляваме малките момиченца да се седнат по местата, родителите да приберат малките деца, да не стане като преди малко. Да, да не стане като преди малко, някое малко момиченце да пане букета. Нека да бъде както трябва. Всичко. Хайде, оплодне на Шен залага. Браво. Само големите как и да дойдат тук. Тези, които имат гаджета. Добре, шегувам се, шегувам се, май. Тап е това сега. Вие веднага се вързвате. Това е на ушки. Аз знам, че вие нямате гаджета. Добре. Добре, булката готова ли е? Само след малко. Сега тя ще хвърли сватбения букет. По традиция да видим коя ще е следващата булка.
Ще започнем отново да броиме. Бог да не трябва да гледа назад, само напред. И когато се чувстваш готова, хвърляш пакета. Айде, стоярка, пиши! Едно! Две! Две половина аплодисменти за полуката! Три! Бог да ни извади на пъща, продължаваме втория три. Едно! Две! Три! Марена, ела тук при нас. Всички момичета, ако обичат, дойде тук. Има право да се знаеш. Добре. И сега вече е достатък от себе, нали? Вие се момичета, каквото искате от сърце и душа.
песен на пиве на заедно. Ако не! Си жив и здрав за цялото семейство. Най-време! Имаш ли музикално желание, Куле? Еми, Църдено Куле! Много специален поздрав за Кума. За Кума специално и за Кумата. Кабазурна специално за Кума. Ишна! Желай го ли нещо специално? Ишна! Гаде на сите пари губе! Беше губе! Ho, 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 ho
Дранче, да си жива и здрава и все така да подаряваш на твоите деца. Все да имаш и все да даваш. Също да си жива и здрава. Окей. Данчето ми подсказва, че имаме и един хубав златен пръстен, който е за младоженеца, обаче от таткото. Той ще му го подари. Може тук и едни аплодисменти да пуснете за Бат Ганчо, който подарява този хубав златен пръстен на своят син, да си го носи със здраве, Сали. Сали, да го пазиш и ти некога да го дадеш на твоето дете. Живи и здрави да са младоженците, казва таткото. Прегръдки целувки от тях и какво да бъде ваше музикално желание. Рикобет, поздравите кратки, да може да заберем парите по-бързо и да играем. Айде, VIP сватба, специално за вашата VIP сватба. Болка за милиони има дърчите! Тук при нас, те са вече тук.
Айде, кумове, да видим какво ще подарят тези хубави кумове на тези хубави младоженци. Отново кутии, подаръци, злата. И така, дами и господа, кумовете подаряват един от най-ценните подаръци на младото семейство. Това са златните халки, може да пуснете един аплодисмент тук за тях, а пък вие младоженци си ги носете винаги и никога не ги сваляте от ръцете си, да сте живи и здрави. Хайде, кумове, дайте си подаръка на младото семейство. Еди много красиви, наистина много красиви златни халки, браво на кумовете. Страхотен, прекрасен избор. Американска работа пак е много са яки. И така има точно подаръци. Кумовете искат да си ги дадат на един...